Тоест, непрекъснато, бъдете будни, затова съм тук, да ви кажа. Не заспивайте. Вярвам, че жените имат талант, идеи, чувствителност, които са изключително важни за това да вървим напред в нашето развитие и осъзнаване като общност. Правим се, защото справедливостта не е на разположение на Тепсия, човек трябва да се бори за нея. Защото много интелигентни и смели жени имат нужда от подкрепа и защото те трябва да бъдат част от усмивката и от бъдещето на нашата земя. Те заслужават го. И имат нужда. Бъдете смели, защото ние сме с вас. Трябва да сложим край на насилието на жените, защото правата на жените са права на човека. А няма демокрация и демократично общество без равенство между половете и без спазване права на човека. Днес съм тук, защото ние трябва да сме на действие и ние всички заедно можем да направим сега по-рано. Аз съм изправена, защото знам, че насилието над жени е голямо страдание за жени. Защото вярвам, че жените по природа са силни, смели и умни. Защото насилието си има много корени, много прояви. Защото вярвам твърдо, че справедливостта е въпрос на време. И знам, че много скоро всички ще бъдем равни. Защото трафика на хора е съвременната форма на робство. Искам всички ние да оставим на децата си един справедлив свят, свят на равни хора. Защото равнопоставеността е фактор за прогрес и международното женско движение за права го доказва. Изправяме се днес от хора, мъже и жени, деца от повече от 207 държави по целия свят. Изправяме се и тук в България. За да има справедливост за жертвите на насилие и да живеем в една друга България, в която има свобода, достоинство и справедливост.